Аз даже без да го още не съм го казал, само си помислям как да си подреда изречението и настръхвам. Отиде в Левски. Не. Крушата не е паднала по-далеч от дървото, така да кажем. Да. Имаше период, за който преди малко казах, който е хулигански, в чистия смисъл на думата, точен, пълен смисъл на думата. В крайна сметка го прибрах жив и здрав, беше трезвен. Да, добре. Отбора на DXC до ден днешен, някой има ли спор за техните заучени? Какво беше за теб този бронзов медал? Разочарование, О, не. гордост. В първия ми мач. Да, чакайте, извинявайте малко. Днес ще ви срещнем с лошото момче на българския мини-футбол. Човек с огромен опит не само в мини-футбола, ами в футзала. Изчитано присъствие на и извън терена. Отскоро дори изпълнява и малко по-различна функция, пак обвързана, разбира се, с нашия любим мини-футбол. Няма търпение да чуя историята и преживяванията от всички форуми, терени на Илян Генадиев. Здравейте. Как Здравейте, си? благодаря. Ами, физически добре. Психически? Психически, след като не мога да запишеме победа в първа лига. Да. Кога ще да е тази победа? Надявам се утре, въпреки че Ивчо Тодоров преди малко ме помоли да бъда по-снисходителен в единоборствата с него. Но ще трябва да стъпим, въпреки че те са моят отбор. Надявам се да е утре. Сигурен съм, че няма да му стъпиш по-снисходително. Това е, да. Да, това не го коментирам. Мисля, че на него му е ясно също. И на всички ни е ясно, да. Напомня ли ти малко на теб като по-млад? Защото и той си е блъскач. Да, но той има, според мен, притежава по-голяма техника от мене. Той има така по-финно докосване до топката. Аз съм доста по-грубичък с това. По-грапав, както обича Дани Несторов да ми казва. Да. Поздрави за Дани, чиято длъжност, между другото, чух за представянето, чиято длъжност отскоро изпълнявам. Той беше преди това на това място. Така че да, аз съм по-грапав от него и вчуе по-фин. И въпреки, че стъпва здраво. За тези от вас, които не знаят, Илян Генадиев е помощник треньор на националния отбор в мини-футбол, за който си говоря малко по-напред в разговора. Първо, Кой е Илян Генадиев? Нормално момче от един столичен квартал, Кой? Младост. Сега всеки трябва да каже най-хубавия квартал. Нали? Където живееш, това е най-хубавото място. Да. Любовта към спорта, любовта към футбола дойде от така по родствена линия, естествено. Дядото едно време лека му пръст, баща ми лека му пръст. И ние да си им по-голям брат. С брат ми също тръгнахме по тази линия. Брат ми до някъде, аз малко повече, професионално. И след това любовта към нашия любим спорт. Мини-футбол и футзал, между другото. да, Даже аз започнах с футзал, защото Знам. 2008-2009 година нямаше толкова развит мини-футбол, да не кажа никакъв. Играеше се в зала Христо Ботев в Студентски град. Бяха, мисля, че към 12 отбора. Така че аз тръгнах оттам. сега Нищо, пак този нищо. сезон пак се върна в залата. Върнах се, нямам търпение да почна сезона, защото този спорт ми е много труден и толкова предизвикателен. Много искам, въпреки че вече не съм във възраст, която мога да ме научиш лесно на някакви неща, защото имам изградено мнение за повечето ситуации. Който следи, играе и се интересува, знае за какво говоря. Надявам се този сезон по-добре да се представим с отбора на ЦСКА. Ще има ли сезон всъщност, според теб? Да, за жалост чух някои лоши новини за другите отбори. Надявам се да има, да. Надявам се да има. Но там да почнем. Добре, как започна всичко за теб в футбола? Първо, с това да започнем. В футбола, както ви казах, роден съм тук в Младост 1, израснал съм в Младост 3, сега живея пак в Младост, ама 4 и едно време по-младите хора не знаят, може би, юношеската школата на ЦСКА тренираше на Червено знаме, където е днешната арена Армеец, арена 4 осмици, с огромния паркинг, там имаше тренировъчни игрища, един маракан, или митичния Маракана стадион, който беше една сгория отвратителна, която легнеш ли на шпагат, кожата ти буквално оставаше там, което е най-невероятното нещо на света, което може да ми се случва. Говоря абсолютно сериозно, страхотни спомени. И аз живеех просто малко по-нагоре от квартала. Дядо ми, баща ми, заклети чорбари. Няма къде другаде да се школувам. На Червено знаме от 6 годишен почнах с 8-7 набор, аз съм 88 набор. Почнах с 87 набор, даже още нямаше моя набор. И
юношеските ми години до 13 годишна възраст минаха там, след което по стечение на обстоятелствата Отиде в Левски. не. Не, но има много интересна история, която до ден днешен продължава с школата на Левски, 88-ми набор и техния тогавашен капитан. Аз тогава бях капитан на нашия набор, на нашия отбор в ЦСК. До 12-13 годишна, 14 годишна възраст, 13 по-скоро. Сателит тогава на ЦСК стана, тогава имаше сателити. Пращаха се момчета, обиграваха се, в мъжки отбор беше същото. И нас, тук между другото, мисля, че с Ангушев, аз ви ги гледах повечето, слушах по-скоро повечето предавания. С него заговорихте, мисля, че за връзкарството. Да. Това го имаше и при нас. Тогава още 2000-2001 година. И нас ни изгониха няколко момчета в Горублене и може би това е едно от най-хубавите неща, които ми се е случило. Тогава ревах от Червено знаме до вкъщи, ревах през цялото време и не го осъзнавах, но към днешна дата ще ви го кажа. Та интересното беше, че тогава с течение на обстоятелствата капитана на Левски, моя набор, също там се случиха някакви неща и се събрахме в Горублене, най-големите врагове. Ние до тогава сме играли някакви мачове, турнири едни срещу други. В момента той ми е кум и е един от хората, за които като ми звънне директно питам колко лопати да взема и да тръгвам и да ми каже на къде да тръгвам. Така че да, тогава във Вихър Горублене 4-5 години до старша възраст, най-хубавите години може би най-хубавите години от живота на един човек. И така след това почнах да играя мисля, че даже играх в В група с отбора на Конелян от Герман. Не знам дали сте чували. След което имах обаждане от Академик София, тогава в Б група и поиграх 4-5 години професионално в Своге, в Симитли, пак в Академик. И така след паралелно почваха да се случват нещата с футзала и с мини-футбола, нали? И до ден днешен с мини-футбола. Основно. Понеже сега се върнаха от този сезон, вече има Вихър Горублене на Банф турнирите, не си ли получил повиквателна от... За жалост не, но те момчетата най-вероятно не са и чували за хора като мен, защото те са, доколкото знам, са по-млади момчета. Но между другото бих се включил. С удоволствие. С удоволствие бих се включил. Значи, ако някой от Вихър Горублене не гледа, Илян Генев чака покана. Ще съм много благодарен. Между другото, понеже анонсира и базата, която се построи съвсем скоро, аз даже без да го още не съм го казал, само си помислям как да си подреда изречението и настръхвам от това, че аз съм имал най-хубавите си години юношески 4-5, най-съзнателните юношески години от 13-14 годишен до 19 на този стадион, който няма нищо общо с това, което представлява в момента. И 20 години по-късно, 20 и няколко години по-късно имаме това, което имаме в момента на Горублене. Аз ви казвам, това е сбъдната детска мечта, честно. Това е уникално нещо. Има ли някой човек, който така е изиграл много важна роля в твоето развитие в футболните среди? Ще кажа естествено баща ми. Нали? За жалост той си отиде при няколко години. Той беше доста хард характер, за което съм аз абсолютно благодарен, въпреки че като дете всяка вечер пред телевизора лицеви и коремни не ми беше любимото, но към днешна дата разбирам, че е било най-хубавото нещо, което може да ми се случва тогава. Просто не съм го разбирал. Така че може би баща ми, защото ни държеше доста изкъсо с брат ми. С майка ми, естествено, да не подценяваме нейната роля, която и до ден днешен е така, каквато винаги е била, винаги ни е подкрепила. Да, той ни е държал доста изкъсо, както вече казах, и много сме благодарни с брат ми и двамата за това възпитание, което са ни дали. Със сигурност не сме най-възпитаните, със сигурност не сме най-красивите, най-умните или най-проспериращите, но сме щастливи от това, което имаме и което сме, така че може би баща ми и в личен, и в съответно и в професионален план. Каза хард характер. Да. Ти си, предполагам, си го взел от него. Крушата не е паднала по-далеч от дървото, така да кажем, да. Брат и той ли е така? Брат ми е доста серд, въпреки че той е пък много отворен, аз съм въпреки че съм много многословен, вие ще видите, вие виждате вече и знаете. Той говори 5 пъти повече от мене. А той играе ли мини футбол? Играеше, но вече е във възраст, която не му се занимава. Колко е по-голямо това? 3 години, само 3 години. 3 години. Малка ни е разликата. Виждате в момента брат ми, просто му е малко по-тъмна косата. Да.
Даже и като килограми сме горе-долу. Не, Защо малко не го вземеш в PVG реално, за да стигнете до първата победа? Защото той е от поколението футболисти, които играеха с... Вие не знам дали сте чували за ролята или по-скоро позицията на метач и стопер. Да, Едно време окей. в защитата се играло с либеро, който е бил последния в защитата, е управлявал стопера пред себе си. Той играеше стопера, който скача или да изпреварва, взима ти арогантно топката и я подава на най-близкия, защото иначе ако тръгне да я раздава. Става Проблем. А в PVG сме Само стопери. само стопери и той ще дойде малко в повече. Да. Разбира. И все пак, как изгради този характер да твоя познат към днешна дата? Ами не знам, те са много комплексни. В смисъл, характер на един човек, ти си го имаш заложен, но аз съм вече в призмата на така възраст, която мога да горе-долу да осъзнавам какво съм постигнал, през какво съм минал и така нататък. Какво съм постигнал? Не съм постигнал някакви, кой знае какви неща. В личен план говоря. Минах през един период на футболно хулиганство, за който малко хора предполагам знаят. Говоря за тежко футболно хулиганство. С всичките му красоти. Съответно, това е свързано с много липса от вкъщи, който се опита да вникне в тия думи, ще разбере. Не съм ходил на работа по няколко дни, не съм ходил да играя да тренирам по-скоро по няколко дни. Даже си спомням една от ситуациите, тренирахме, трябваше да съм примерно в 8 часа сутринта на стадион Локомотив в Надежда, защото пътувахме за Своге, играех в Б група и просто не се прибрах от матча в Ловеч. Тогава се случиха едни ексцесии и аз просто бях възпрепятстван да излезна от града и да излезна от една сграда. Да. Това за жалост е свързано и с някои други неща, които са свързани с моята физика, с физиката, със здравето на всеки, защото като влизаш в такива ситуации, се случват и някои опасни неща. Доста неща са ми се случвали опасни. Тук в София също и в цяла Европа всъщност, като се замисля, защото сме пообиколили и навсякъде се случват тези неща, които се случват и ние виждаме навсякъде в интернет пространството и чуваме и ги виждаме и по телевизията. И тук ще го кажа и ще го кажа до края на разговора, между другото много от момчетата, с които играеме, ще ме разберат. Тия неща, които се случват в България, не се случват само тук. Това не можеш да го видиш само в България, можеш да го видиш навсякъде. Имал съм ситуации, в които съм бил в болница по доста дни. За 8 дни съм свалял 16 кг примерно, защото съм имал пробити органи с определени неща. Отделно през това всичкото време паралелно върват приятелствата, които ти дават всичко, ти дават много и до ден днешен ми дават. Аз опитвам да давам доколкото мога, старая се. Същевременно за характера на брат ми разбрахте, на баща ми, разбрахте. Аз ще го спомена сигурно много пъти до края на разговора, но да, ето вие, понеже ме попита за коя роля, човека, който изиграл най-голяма роля, след като го повторя няколко пъти, явно съм казал точния човек. Същевременно комуникацията с брат ми, който е по-голям, и аз малко или много го слушам повече, отколкото аз да му дам акъл. Въпреки че се опитвам да дам много акъл, както и на съдите, да се опитвам да дам много акъл, знаете, да. И комплексни са нещата. Бил съм и работех страхотен период, между другото, сериозно внимание трябва да обърна на този период в моя живот. Пак по линия на футбола, между другото, на футзала тогава и с последствие на мини футбола. Изкарах 10 години като служител на Софийска вода АД, което е също огромна крачка в моето развитие и като човек, и като професионалист, и като обучение, и като всичко. Те са просто комплексни нещата и всичко те изгражда по някакъв начин. И вече вътре, като го имам малко по-лютото, което явно имам, се получава това, което съм днес, може би. А практически Софийска вода, ако не се лъжа, това е началото на един мини футболен отбор, който в последствие се превръща в това, което е сега, или бъркам? Точно, не бъркаш, точно така. С малко повече детайли ще влезна. Софийска вода през 2005 или през 2006, да ме извинява Йовиян Йонков, на който между другото съм изключително задължен. Това е човек, на който дължа много изобщо в развитието ми. Ето той също ми е помогнал за развитието ми, защото той ме дръпна в тия среди, той ме дръпна и в Софийска вода и освен, че вървяхме като отбор, като приятели, вървяхме като колеги, аз лично вървях и в развитието си, защото даже тогава той искаше да ме наема. Аз още учех, бях трети курс в НСА и аз му казах, ще завърша и веднага идем да играя за вас, понеже той ме покани.
И като играеш за този отбор, е хубаво да си служител, защото имаше до ден днешен се провежда между другото лятна спартакиада. За да участваш в лятната спартакиада, трябва да си служител. И аз изчакаха ме, завърших, след което, понеже започнах да работя, минах през стажанска програма, започнах да работя вече на трудов договор. След една година завърших и година и половина по-скоро завърших и бакалавърската, т.е. магистърската си степен в УНСС вече. И тези всички неща, комплексно, с преминаването през студентските години и влизането в такава изобщо колегиална общност и ежедневна комуникация с такива хора, защото там не предимно, са само интелигентни хора, завършили с някакви позиции в професионален и в личен план. И това ме изгражда като човек, защото имаше период, за който преди малко казах, който е хулигански, в чистия смисъл на думата, точен, пълен смисъл на думата. И изведнъж аз отивам в тази друга, съвсем друга област така на човешките взаимоотношения, която почва да те изгражда в друга посока. И до днес днешен аз работя като таксиметро шофьор. Аз съм прост бакшиш, което много ми харесва между другото. До ден днешен аз на всеки един от клиентите, независимо дали е на 20 години или на 60 години, съответно 20 под мене или 20 над мене, аз му говоря на вие. Вчера едно момче 16 пъти ме поправи, говори ми на ти, не се притесняй, въпреки че аз го бях питал и продължах да му говоря на вие. Ето това, например, е съвсем малък детайл, който ще спомена, но това е работа от 10 години в Софийска вода, който ми е помогнал да работя с такова уважение към хората, които са ми дали много. Там те развиват и като служител, те развиват и като човек. Така че нещата, различните периоди от живота ми са ме направили това, което съм. Та Софийска вода да се върна, защото отворих много темата. През 2005 или 2006 правят спортен клуб. Започват с момчета или по-скоро с мъже, които са служители, настоящи. След което почват да правят селекция. Един, втори, кума ми по негова линия ме придърпаха и мен. Завърших това, което казах. Започнахме да привличаме момчета от ВИАС предимно, които са се занимавали в техните градове в България, се занимавали с футбол под някаква форма и до днес днешен сме половината от отбора на PVG. През 2020 се случиха някои неща, значи говоря от 2008-2009 до 2020, това са 12 години футбол, които безценни. През 2019-2020 се случиха някои неща. Ние се събрахме хората от 2008-2009-2010 година, които тогава комплектувахме отбора и след това по-скоро 2011-2012 вече. И решихме, че по-скоро ще си направим друг отбор, PVG. Това са съответно собствениците на PVG, на фирмата, която занимава с канализация и водопровод. Са трима от играчите тогава, вече нали, в друга роля. И от 20-та година е проекта PVG, който сме вече за жалост повечето застаряващи. Опитваме се да подмладим отбора, но... Има ветеранска лига скоро. Стигнете възрастта. И ние сме, да, половината. Даже Ювиян Йонков, Росен Найденов, който е един от първите в отбора, който е собственик на един от собствениците на PVG. Той вече спокойно може да играе. Светослав Вичев, който е третия със собственик. Извинявайте. Е по-малък от мен, страхотен вратар. Да, вие може да го оцените всъщност, защото сте в тази роля. Той още няма, далече му е, той е малко по-малък, далече му е ветеранската, но да, можем да се пускаме. За жалост аз много хора в мини-футбол съм си говорил с по-големи хора, те са си позволявали да ми правят тази оценка, защото естествено най-малкото са като години, да не говорим за стажа им и за опита им и за възможностите им и през това нещо, което са минали като футболисти, мини-футболисти, футзалисти, са ми казвали, че аз имам доста непримирим дух. И да, и при 5-0 не ме интересува дали има една минута, ще ритам, ще блъскам, ще стрелям към вратата, ще хода да я отнемам от целия терен, ще се опитам нещо да направя. То е ясно, че за една минута не мога вкараш 5 гола, но аз ще се опитам. Този ми непримирим дух, в момента съм на 30, след 10 дена, 20 правя 38. Не мога да си представя, че ще отхода да игра за ветерани с отбора на PVG и се опитваме да подмладим отбора на PVG и ние да сме някаква част от този отбор, да мога да им даваме някакви насоки с опита, който имаме, младите да дават. Имаме, между другото, страхотно момче, което много искаме да развиеме, дано да се запази с нас, дано да стане и по-редовен, защото той в момента е в периода, в който аз съм бил и всички сме били. Учи, работи, трудно му е, старае се момчето да завърши висше образование, да се развива, което ние го подкрепяме напълно. Той е съвсем млад, на
21 мисля, че е вече. За Виктор Найденов говоря, не знам, той рядко идва, може да го знаете. И така, опитваме се да доразвиваме отбора на PVG, но историята е доста дълга, изключително щастливи за мен е грубо 15 години. Добре. Ще върна малко към PVG, само един въпрос искам да задам. Тъй като кажа, че всеки твой клиент се обръща с него с вие. Наскоро чух една история, че клиент ти е бил Илия Петков. В една дискотека. Разкажи ни за това пътуване, дали си му говорил на вие всъщност? Не съм, не знам къде е бил. Може да е бил на някоя пейка с някоя мадама и да са пили минерална вода цяла вечер. Не е така. Предполагам, може. Не мога да кажа дали е бил на дискотека или на пейка, защото в 5 сутринта на 27 декември, 1-2 дена плюс-минус, 27 декември, студено време, в 5 сутринта, в далечината, карайки си таксито по булевард Раковски, Георги Сава Раковски, тук в центъра на София, виждам два силуета в далечината и естествено пресмятам, че трябва да намаля скоростта, защото те са на около 100 метра от мене, обаче аз приближавам, карам с 40 км, дали можеш да караш по това време, защото има много хора по това време в този период на годината. Виждам два силуета, обаче се носят повече от останалите, по средата на платната на булеварда. Изведнъж приближавайки виждам въпросната фигура. Отварям прозореца и им казвам, те две момчета бяха, той и още едно негово приятелче. Казвам, момчета, дайте по-сериозно. Той като ме видя, до някъде шокиран, до някъде изненадан, до някъде се зарадва. Не ми се сеща каква ситуация. В крайна сметка го прибрах жив и здрав. Беше трезвен. Да, добре. Горе-долу. Но е страхотно момче, страхотен футболист. Но на вие ли му говори? По-скоро не. С него по-скоро не, защото ето той в момента е лицето на наша страна, на нашия любим спорт и не е редно да изпадаме в такива ситуации. Не казвам, че не е хубаво, това са страхотни преживявания за него. Аз също съм изглеждал по подобен начин, сигурен съм. Всички сме го правили, всички го знаем и го можем. Но го помолих тогава да дойде. Така че го прибрах жив и здрав тогава. Плати си, бахшиш ми остави. Сериозен мъж. И всичко по живо, по здраво. Браво. Добре, си поговорим малко за професионалния футбол. Малко хора може би знаят, че ти реално си играл в Б група с Септември Симитли. Предполагам, да. Разкажи малко повече за цялата концепция. Преди малко споменах, получих обаждане, отидох на проби в Академик. Тогава да започна от тук. Б групата беше източна и западна. Получих обаждане, отминах пробите, взехаме, много ме харесаха. По стечение на обстоятелствата втори кръг захапах титулярно място до капитана на отбора в центъра на защитата. Страхотни година и половина. Влезнахме с бараж. Тогава се играеше първите в източната и западната директно влизат в А група. Вторите отбори играят бараж помежду си. Играхме с отбора на Несебър от източната част на България. Тогава те завършиха втори, ние втори също. В западната и в Стара Загора имаше един бараж, който ние спечелихме. Там също играх. През целия сезон реално играх. Доста сериозно тръгна да ми се развива кариерата тогава. Много хубаво. И влезнахме в А група съответно. При което започнахме подготвителния период. Започнаха за А група да се освобождават по-младите. Аз тогава съм 19-20 годишен. Да. И почнаха да се викат по-опитни футболисти с стаж, по-класни сигурно. И изкарах подготвителните периоди, подготвителните лагери и започнах сезона на скамейката. В А група даже не записах минути. Мисля, че да, бях резерва на Славия, като тогава домакинстваме на стадион Славия. Бях резерва. Втория кръг резерва, третия не влезнах в групата и аз им казах, вижте, нали, аз съм млад, трябва да играя, ми трябва футбол, за да се развивам. Аз очевидно, щом миналата година играх добре в Б група, сигурно мога да направя някаква кариера. Те казаха, разбира се, няма никакъв проблем. Имаше тогава 3 души, които се конкурират. Аз бях четвъртия, който се конкурираше за центъра на защитата. Бях най-малкия. И ме освободиха, отида да играя в Септември Симитли. Тогава Юрий Васев ни беше треньор. Много хубав период изкарах и там. Малко си тръгнах със скандал. Нещо, което сигурно очудва всички. Да, 100%. Започнах като централен защитник. Тогава
Имаше двама души страхотни футболисти, направили кариери в чужбина, играха централни защитници, мене ме бутнаха на левия фланг, ляв бек, типично, много хубав период и така, вървяхме доста добре, между другото, за отбор от малък град. 5, 6, 7, 8 в класирането, нещо е такова, което беше добре, парите бяха добри. И свършва сезона, полусезона. Зимата доиграваме, т.е. дотренираме годината, за да ни пуснат в почивка покрай коледно-новогодишните празници. И играеме съответно квадратчета игра, нали, то обикновено. И тогава, естествено, в тия малки мачлета, които играехме по 5 минути, бяхме на тренировка толкова, че да се разделиме на 3 отбора. И естествено, тук сега е малко кой ще стане първи, въпреки че той е някакво съвсем обикновено мачле. И като ти вкарам гол, леле, гледай, къв гол не мога ни биете никога, айде скарахте се, нали, сещате за какво става въпрос и те ни дразнат, ние дразнат, нормалните, супер готини неща. И обаче не му издържаха нервите. Аз бях единствения от София, имахме няколко човека от Дупница, всички други бяха местни момчета от областта. Благоевград, Дупница, Гоце Делчев и така нататък. На помощник треньора, тогава той ни водеше даже тренировката, не му издържаха много нервите, че ги бихме там примерно за 5 минути, им набутахме 4-5 гола. И аз естествено след поредната реплика, чист базик, просто заради това, че ги побеждаваме, той реши, че нещо физически мога да ми прави. Аз реших, че не мога да го направи. И просто януари месец нямах отбор. Т.е. декември нямах отбор и януари трябваше да търся нов. Тогава подписах с Своге, поиграх мисля, че една година. Там обаче бях резерва, ту не влизах в групата и тогава пък ето нещата, запитахте ме преди малко, кое ме изградило. Ето тия катаклизми, тия промени, при мен може би се случвали малко по-плавно. Тогава се получиха контактите ми с Софийска вода, тогава започна, нали, мини футбола, т.е. футзала по-скоро да тръгва. И аз си казах, по-скоро ще зарязвам тази работа. Тук явно няма да ми се получат нещата. И така приключих в Своге, разтрогнах. И до там и беше с професионалния футбол. В Б група играехме и с Имитли, и с Своге. И така започна всичко с мини футбола. След Своге си прекратил кариерата. Да. И Професионалната. как се появи в залата? В залата тогава в този период аз комуникирайки, нали, казвам, с Димитър Манасиев е моя кум, който беше капитан на неговия набор, за който преди малко споменах, но не му казах името, за което се извинявам. Комуникацията вървеше постоянно. Ние естествено постоянно сме на телефона, виждаме се, излизахме, тогава бяхме млади като Илия. И се случваха подобни неща. Той постоянно ми говореше как ходят, нали, играят, събират се, отбора е сериозен, нали, тук ето като служители ходи се на морето на един турнир, там на турнира на лятната Спартакиада, която се провежда и до ден днешен, даже мисля, че в момента се провежда, даже началото на юни, тогава се провежда септември, няма значение. Каза, там е страхотно. Всички градове правят подобно нещо, събират от региона доста добри състезатели, се получава страхотен футболен турнир, защото то се играят няколко спорта, но ние съответно никак касае футбола. И така се завързаха контактите, почнах и паралелно малко тогава в Своге. Те не ни държаха така изкъсно, както в момента държат отборите от две група за играта им на мини футбол и футзал. И беше по-трудно да те разберат тогава смартфоните, сегашните Инстаграм платформи, Фейсбук, там изброете ги всичките, аз не съм и толкова много на ти с тия неща, ги нямаше и по-трудно можеха да те хванат, каквото и да било да си правил. И почнах да хода паралелно. В Своге тренирах, вече ясно нещата отиваха по-скоро на приключване и почнах да играя с тях. Разтрогнах, завърших образованието си, горе-долу в един период, година и половина се случва всичко. Съответно почнах да играя с тях в футзала. Почнаха да се организират неделната лига на Банф, която се провеждаше на Герман, където и до ден днешен има игрища. След това се премести в Студентски град на Мир и Дружба, вие предполагам знаете, после на летището, така. И така се случваха малко, позастъпваха се някои неща. От едни съм крил, че съм футболен хулиган и играех професионален договор, ако ми се случи нещо на краката и не мога да играя, не е редно. Същевременно нямаш право да тренираш, да ходиш да играеш малки вратички или футзал. Пък аз си играех едното и си ходех на тренировки в Б група с професионален договор с всичко. Та ето да, може би и това ме е изградило по някакъв начин като човек, защото малко извън закона съм, грубо казвам извън закона, но съм спестявал някаква информация някъде, за да мога да ходя да си гледам кефа другаде, в общи линии. А футболното хулиганство не пречи ли на, по време, ако греша твоя отбора в окръжна
Левски, да се казва. Да, пречеше много. Много ми пречеше. То бяха тук скочове стикери, на които съм лепил изолир бани, какво ли не съм лепил на емблемата. Но пък това е доста интересен проект беше този отбор. То основно беше хора от мини футбола. Да, доста добър отбор бяхме. Страхотни приятелства завързах там с местни момчета. Кмета е доста сериозен там, дава сериозни средства за развиване на отбора. Терена, базата, между другото, е страхотна. Имат, за жалост, басейн, който не се ползва. Говорим за Долна баня. Да. Нали? За да не се чудат хората. Страхотна база, има писта, стадион, който могат жителите на града да ползват. Беше много хубаво, но много ми пречеше емблемата, много и синият цвят, много ми пречеше, въпреки че в мини футбол нямам проблеми да облеча нещо синьо, но определено емблемата пречеше, да. Много. Защо спря да играеш за този отбор? Да се подвизаваш в този отбор? Заради емблемата? Не. По-скоро записахме един-два слаби резултата и кмета, който е в пълното си право човека и работи с доста голям замах, реши, че няколко човека от по-опитните трябва да напуснем. И ние напуснахме. Нямам въобще лоши чувства там. Аз им благодаря за всичко, което сме правили заедно и са ми дали възможност да игра за тях. Така че да. Много хубав проект, много хубав мой период там, паралелно с мини футбола, но емблемата определено беше не благодаря. Okay. Не мога да те разбера, но окей. Сега към PUBG малко да го... Само понеже каза, че няма против да облече нещо синьо, даже за този уикенд беше облякал синя фанелка. Докато го казвах, ми мина това през главата, да. Ето, между другото, преди малко аз даже без да искам от това, което ти отговорих на тебе, ти сега ми подаде топката, дет се казва. Защото така пречи ми, Да. синьо. Да, много хубаво свърза. Точно така, за приятелствата, които завързах там с местни момчета, с Юли Христов, който е от Тяло пречиш ми, който е основателите на Тяло пречиш ми. Се знаеме. Много съм горител, той много ми е завивал, много ми е мушкал. И сме били приятели. Юка, как си, що си, окей, до там. В отбора на Левски Долна баня бяхме заедно и до ден днешен той даже, знаете, се състезава в отбора на PVG и смятам, че завързахме много сериозна връзка с него. Той е малко по-голям от мене с една година, така че сме горе-долу в един период от живота, не горе-долу, абсолютно в един период от животите си. Страхотен контакт, страхотни близки отношения завързахме, защото с повечето момчета аз като отида на морето и от ресторанта до хотелската ми стая са 3 минути с асансьора, който го чакаш 10 минути. Факт. Аз пътувам час и половина-два, понеже виждате, че съм многословен. Хората ме разпознават, малко повече се чувам по микрофоните и по камерите, по телефоните, които снимат мачовете. Аз обичам да комуникирам с всички и ги познаваме се, но сме на здрасти. Докато ето този период, приятелствата, които завързах с местни момчета, ми даде възможност да опозная повече Юли, нали, той мен и съответно да стане проекта, т.е. продължаването на развитието на PVG. Аз казах, че го подмладяваме, той съвсем не е за подмладяващите. Та ето с Юли пък този уикенд, за който ти преди малко каза, да се върна точно конкретно на твой въпрос. Той е от Елин Пелин, там е синия цвят, така на почет. Ме извика да играя с отбора на Тяло пречиш ми в един турнир за по-скоро за най-голямата легенда на българския футбол. Христо Стоичков. Той ме... Да, окей, не трябваше да наложи. Не, няма никакъв проблем, просто той ни каза една глупост на ден, но няма да кажеш в национален ефир, не искам да го извадам. Добре. Но продължи. Той направи организацията и екипите не бяха на Тяло пречиш ми. Аз очаквах да облека розовото, така митично и легендарно, по-скоро трябва да използвам думата легендарно розово на Тяло пречиш ми. Раздаде едни екипи от Левски Долна баня, от Левски Елин Пелин. Облекох синьото, не ми пречеше, защото там бяхме предимно стари кучета и се получи страхотен турнир. Аз за жалост на финала не можах да играя. Доста колабориран беше отбора, не беше само Тяло пречиш. Много интересен отбор бях. Доста интересен отбор с 2-3 млади момчета, 3-4 даже, да. Ние по-опитни от други отбори, техните опитни, защото те са предимно, да не кажа само опитни. И изненадахте Вила Марк. Да, изненадали. Да, може би сме ги изненадали, защото все пак са по-добре физически от нас. Да, със сигурност, определено те с Денис, аз ги виждах като основен фаворит. Аз също. Безспорно, Вила Марк. Канахте го Нено. Шами онзи ден, но още не съм го гледал неговото. Денис беше. Денис беше, да. Всъщност не съм всички Вила Марк. Да, ама то е нормално. Те са актуални с това, което направиха в Турция миналата, т.е. тази година.
с нещата, които правят в първа лига, с нещата, които изобщо правят в турнирите, в Шампионска лига, нормално е да каните. Поред последното парче от Спаза Евгений Михов, наистина, който Да. трябва да седне. Може би да. Би ли гледал едно интервю с Евгений Михов? Разбира се, той Евгения, ние сме набори с него. Жените ни с първите ни деца бяха заедно пред един лекар. Имаме даже и в тази линия личната, така Тъй общо. като вие сте малко по-буйни характери и двамата, имате ли такива пречки по време на мачовете? Един път с Димитър Манасиев, моя кум, и аз, и стигнахме почти до физическа саморазправа на един 2-1. турнир. Да, ние щяхме да сме 10-10 най-вероятно, но имаше там едни репчения, които са страхотни и аз даже съм благодарен на такива хора като него, които сме се изправили, деца вика, гърди в гърди. И при нас сега гената спокойно мога да го прегърна и да го нарека, да не сме най-добри приятели, но със сигурност е Добри човек, отношения който сте. в страхотни Но отношения. сега, сме, ако играете при нас мрак, ще го ритнеш, нали? Няма, със няма сигурност, аз и контакт. онзи ден се опитах да го ритна даже. Трудно Много се бърз. рита той. Много е бърз. Той не е бърз, но се става доста добре. Всички знаем какъв тип футболист е. Пази страхотно топката. Опитвам се да му я отнема, ритайки го, но Но не пада. със сигурност не пада. Това са футболисти. Още един такъв мога да дам като пример Спас Милушев, една легенда на българския мини футбол, който също може да го поканите. Той също е многословен. Той също със сигурен, че може да ви разкаже много. Но нормално е с гената. Даже пък, ще ви кажа друг. Мисля, че играехме SPL. Играехме в един отбор. С него, с още няколко момчета, които познавате и сте чували за тях най-малкото. Тогава Благой Георгиев ни събираше в този отбор. 11, точно така. Даже с гената, с Евгений Михов, сме се... ще го кажа. Били сме се рамо до рамо. Срещу един отбор стана един проблем на Царско село. Помниме го всички този проблем. Да, сигурно го помните тия, които се занимавате по-тясно с Вамбус и с СПЛ. Така че определено сме в страхотни община с гената, но това не ми пречи да го ритна и няма да му се разсърда, ако той ме ритне. Даже имаше една ситуация в футзала срещу отбора на Миго този сезон. Стъпихме си изключително футболно и здраво и двамата. Топката излезна в тъч в наша полза, това няма никакво значение. Той усети, че е влезна малко по-хард, за което той знае, че аз няма да кажа и копче. Директно ми подаде ръка. Аз даже обичам да ми влизат така, защото за мен футбол е... Мотивирате да му върнеш после, нали? Не само, не. В тази ситуация конкретно по никакъв начин не ме мотивира да му върна. По-скоро ми харесва малко по-твърдата игра. Всички знаете аз какъв тип играч съм и любимите ми футболисти не са Зидан, Лео Меси, всичките технични, по-скоро примерно като Гатузо, Гравесен, който сигурно сте чували, легенди, Тошко Янчев от българските, Трифон Иванов, лекъм пръсно човек. Аз харесвам такъв тип футболисти. Боскачи. Да. Само преди минем нататък. Спомена отбора на Илевън. Аз дах този въпрос и на Шами, не искам да ти го знам и на теб. Обясни ми какво мислиш за Мустака на Перник. Разбрахте. Следващия. Да. Какво направи това искате PVG да толкова различен отбор? Какво го различава от другите отбори през всичките тези години? Освен дефанзивния план. И за учените положения. Какво ви докара до върха? Вие го казахте вече. Тези две неща. Да. Това, че толкова години сме заедно, това, че проценти няма да казвам, но голям брой от добре развитите български отбори, български казвам, не софийски отбори, използват наименования на заучените си с нашите наименования, защото не, че ние сме ги измислили, нали, открили топлата вода, да се вика, но само ще дам за пример отбори като DXC. Да. Всичките неща са вода, нали, PVG. Да. Даже сега се опитах да внедря едно от заучените ни положения в националния отбор, което го кръстихме PVG, за да може да е разпознаваемо, защото то е разпознаваемо, като го кажеш, се сетиш веднага, нали, за кои хора говорим, за кое... Ще игра с националния ще отбор. го видите добре, ще го кажа не, за националния отбор не, но те най-вероятно ние го правим в PVG го правим не. Ще го кажа напротив, даже аз много се радвам, защото използваме силния удар на Кристиян Иванов, който е страхотно момче и страхотен футболист. И има страхотен удар из двата крака. Се опитваме той да го завърши. За жалост в мачовете мисля, че един път само опитахме да го направим, не се получи, както и де. Това може би ни различава, въпреки че ние колкото сме различни всички отбори, толкова сме еднакви. Не мога да кажа, че ние сме нещо повече от другите или с нещо но със сигурност за учените положения, благодарение на въпросния Йовян Йонков, благодарение на Адриан Георгиев, който е до ден днешен служител на Софийска вода. Това са хора, особено Адриан,
Чичо-Ади, така добре познатия за по-старите и за нас, естествено, който е феноменален футболист, който за жалост вече е в такава възраст, където му е трудно да играе. Буквално, без никакви огриждения, ще го кажа, излизаме 6 на 6, 5 полеви, той на 5 полеви, на 4 от полевите ще им я вкара между краката, аз съм го виждал с очите си на един път, и ще ти я подаде само да сложиш крачето. Уникален футболист, той също ни е научил на много, той също ни е говорил много за тайминга, между другото с старши треньора Николай Михов са почти набори и са в... позагубили са нормално контакт, но са играли заедно хора, които Ники Михов няма защо да обяснявам кой и какво ни дава и продължава да ни е давал и продължава да ни дава в мини футбол и в футзала. А той също, Адриан Георгиев, Чичо-Ади, толкова много ни е учил, когато стъпвахме първите стъпки в мини футбола, особено за тайминга, за това кога трябва да я подадеш, за това кога трябва да я задържиш, за това кога трябва да избържаш да развиеш атаката и така нататък. За заучените най-много. И може би да, с една, понеже пак отворих много въпроса, с една дума може би ни различават за учените, които съответно всички се опитват да прати на някои отбори, им се получават страхотно. С отбора на DXC, между другото, един от водещите отбори, на Делизиум, прощайте. С тях играеме, понеже Софийска вода беше позиционирана в Бизнес парк София, в Малш 4. Където има офиса. Където има офиса. Тогава и Софийска вода беше тогава офиса. И играехме турнир на Бизнес парка. Това е 2012 примерно, 2013. От тогава. Едни турнири играехме, на които играехме всички отбори и фирми, които са позиционирани, седалището им в Бизнес парка, правят отбори. Всички бяха наясно, че всички играеме, за да играят Софийска вода и DXC на HP тогава даже. HP също, на финала. И така и беше. Всяка година играехме финал и съответно ние с многото заучени още от тогава, с въпросния Чичо-Ади и всички, да не омъжавам ролята на всички, които са участвали в нашия отбор. Отбора на DXC до ден днешен някой има ли спор за техните заучени? Така че сме вървяли, може би, в някаква степен относно за учените паралелно. И това е едно от нещата, които до ден днешен се опитваме да развиваме. Но аз ви го казах преди малко, като си предварителния разговор, това, че тъчения с ръце вече ни отне голям процент от заучените. Аз, доколкото знам с господин Александров, обменяте опит един с друг. Приказвате си с... Разбира се, Илян тогава се състезаваше, той беше вратар, предполагам, знаете, беше вратар на отбора. Да, и играеме от тогава, познаваме се, естествено сме влизали в спречквания на терена, словесни, това е съвсем нормално, там има страхотни футболисти, които и до ден днешен, даже вчера един от тях стана MVP, въпреки че е 3 години по-голям от мен, той е страхотен футболист. Ето, например, това е футболист, който аз много харесвам, Николай Николов Джакстъра, който е такъв тип футболист, който аз харесвам. Стана играч на матча срещу нас, за жалост отбеляза ни някой друг гол. Дори 3. Да, не ми се искаше да казваме точно, но не биха много, както и де. Вървяхме паралелно и може би ето ние сме се учили заедно. С Илян до ден днешен няма как да не комуникирам постоянно, защото той знаете какво е дал на мини футбол и особено на първа лига. И на футзала също. И на футзала също да. И тези неща сме вървяли заедно. Ето това са приятелства, които се изграждат. Ние не сме станали приятели за една година с Илян. Това са вече повече, 15 на години, които сме играли един срещу друг, после заедно, после сме се разделяли в пътищата си, като в футбола и пак сме се събирали и така нататък. Така че това са хора, които някак да не комуникирам, като вече споменатите от мене Юли Христов от Тяло пречеш ми, от нашия отбор вече, за Гената, който малко по-късно се включи в мини футбола. Така че да, това са страхотни неща, които ни изграждат и като ще се върне един от първите ви въпроси. Това са неща, които ни изграждат и като хора. Защото тия хора, ето, между другото, благодаря, ще използвам, ако ми позволите, вашето предаване, вашия подкаст. Миналата година имах толкова много тежка контузия, за която ми се наложиха 2 операции в рамото. Трябваше едни импланти да се купуват. Отбора на PVG ми помогнаха финансово, фирмата също. Това са периоди, които не че няма да се справиш финансово и сам, но когато го получиш от друго място, хора с които комуникираш постоянно и пък в нашия случай играем футбол постоянно. Това ти дава още допълнителна сила вътре в тебе. Като... Изпитах го на гърба си. Това ти дава не допълнителна, невиждана сила. Да се върна на това, да им благодаря и на PVG, и на отбора на футболистите от PVG, които ми помогнаха финансово, и на отбора на DXC, в който
след като разбраха, понеже Илян беше даже на матча, когато се случи, естествено белята се случи на мини футбол, няма как. След няколко дни ми се обади и ми каза: Иляне, ти имаш ли револют? И аз му казвам: да, ама въобще не правя връзка, за какво говорим? И първо ме пита как си, нормално. След което, след няколко минути получих известна сума пари, след като затворих телефон, известна сума пари, за която съм изключително благодарен. Коя камера да погледна, не знам, да. Благодаря на целия отбор на DXC. Това е огромен жест, който няма как да... Илян ми е казал, защото да мисля, че даже е имал случай да играете и заедно. Да, той ми е казал, че с тебе се разбира без даже да си говорите, само с поглед. Аз от доста вратари съм го чувал това. Явно си е от тебе. То излезна така, че се носи, нали, говоря малко за себе си. Аз не обичам много да говоря така, защото е хубаво хората отстрани да те оценяват, нали, не ти самия да говориш какво си направил или какво можеш. Един страхотен период в моята мини-футболна кариера с отбора на Саяна, който се надявам да продължи в един проект, който сега готвим. И вече другия пък проект от една година вече е в ход. Отбора на Саяна ветерани. Отбора на Саяна, да благодаря на фирмата Milky Group Bio Саяна също, които са толкова много пари са наляли в нас. Димитър Пулев е тогавашният титулярен вратар, като изключиме това момче с въпросното мустаче. Поздрави за Сашко. Димитър Пулев, тогавашният вратар на Саяна, казваше, още 2018-2019, знам ли, нали, като си вътре, знам, че ако има 10 удара към мене, ако един стигне до мене, ще е добре, което много му благодаря за тия думи, между другото, тогава много ме дигаше с тия думи и аз съответно се стараех още по-добре да се справям. С Илян също сме играли. Благодаря му и на него за тия думи, че така е оценил, нали, моето старание да му помагам в защитата, особено. Сега искам с един въпрос, който ще съдържа вътре в себе си няколко. Понеже аз, като по-млад човек, който навлиза в този спорт, аз обързвам PVG с точно именно с тебе. Откъде тръгват всичките заучени дефанзивния ви стил на игра? Ти ли го налагаш? Или разкажи малко повече. Не. Със сигурност не. Аз съм част от това нещо. Със сигурност съм част от това нещо, но в никакъв случай не мога да се справя сам. Ние затова обичаме толкова много този спорт. Той е колективен. Въпросният Чичо Ади, на който пак ще се върна, той е един от основоположниците на този стил наш на игра. Тогава разполагахме с повече, жаргонно казано, копачи като мене и с няколко доста добри момчета в предни позиции. С Ювян, който ако има 10 удара към вратата и 10-те са на втора града или малко вътре, или малко отвън, той на 11 на втора града я е вкарал. И какво исках да кажа от цялото нещо, че играхме дефанзивно, понеже притежавахме такива състезатели и няколко бързи, отнемаме топката и бързо развивахме контратак. Стигнали се до заучено пък, богатия ни арсенал още от тогава с заучените и с човека, който затваря втора града, за което споменах. Просто всичко се получаваше. Имахме няколко вече пъти споменявам Митко, моя кум, Димитър Манасиев, моя приятел, моя колега, моя всичко. Ние сме и той е левичар, аз също съм левичар, въпреки че и десни ми е много силен, между другото. Ние с него играеме от деца, както вече разбрахте. Стиковката ни е отдавна ясна и за двама ни. И за учените ни, ние двамата, ако PVG или тогава Софийска вода има, да кажем, 10 са учени, 8 са за два леви крака. Разбирате ли? В смисъл, просто се разбираме много добре, получаваха ни се и съответно, щом видяхме, че това е печеливша тактика, печеливш прием за това да печелиме, нали, матчове, турнири и така нататък, се превърна в нашето реално с нещото, с което ни разпознават ето хора като вас, които по-късно така са почнали да се занимават. И това е в общи линии. Мисля, че заради на това се дължи всичко. Защото като излеземе напред и получиме статично, да, аз го казах вече, там е 90% гол беше. За Митко мога да кажем, че е страхотен летящ вратар. Да, ето и точно заради левия му крак, там той като излезе с летящ вратар, също идва с мене, за да може ние просто се разбираме, затваряме очите, той е на другия терен и пак вкарваме гол в същата врата, в която трябва да вкараме. Просто ние там стиковката ни е много сериозна и
За жалост вече натрупахме годинки и ни е по-трудно физически, но аз пак ви казвам, няма да остават така нещата. Сега лятото ще си вода личен подготвителен период за новия сезон в първа лига. И новия полусезон по-скоро. Да, той е страхотен летящ вратар и се разбираме доста добре. Защото сме два леви крака, може би защото сме израснали заедно. Преживели сме доста. Да. Като каза подготовка, предстои ви Шампионска лига в друга седмица. Да, нямаме търпение. Как е настроението там? Настроението е перфектно. Наясно сме, че отиваме по-скоро на... На почивка. Аз не искам да го наричам почивка, защото ще излеземе за 3 мача в групата, които, т.е. в този нов формат, както и да се нарича. Ще излеземе в 3 мача за победа, но сме наясно, че сме срещу по-млади, по-подготвени отбори физически от нас. Ние пък можем да им дадем някои неща в опорка, чисто тактически, с опита, който имаме. Но за жалост не сме и достатъчно хора, за да имаме възможност да ротираме състава. Познати отбори ли ще срещате или не се знае още кои? Знае се, отбора на класиците, страхотен отбор между другото, който е вече участник в първа лига. Отбора на Ловеча, който там са доста сериозен отбор, имат доста талант в този край на България. Там ще ни е много трудно и ще ме извиняват. И отбор от Варна. Мисля, че Тим Сот се казват момчетата, се казва отбора. Да ме прощават малко по-неизвестни за мене. Но предполагам Варненската школа, футзал, мини футбол няма защо да й правим реклама. Тя е много сериозна, така че предполагам, че ще срещнем 3 страхотни съперника, с които се надявам да станат хубави мачове. Естествено да излеземе победители, но ако не излезнеме, ние сме, пак казвам, в такава възраст, където ще се отдадеме на време с семействата си, ако отпаднем от първата фаза още. Да ти каза почивка, но всъщност по-скоро би го прилил като круиз, защото вие ще пътувате по 100 км за матч. Да, за жалост това е много болна тема в момента на отборите, участващи в тази година Шампионска лига. Ще се играе на около 50 км от хотела, където ни задължават да преживяваме, да пренощуваме и да се храним, което също е проблем. Не искам да навлизам в детайли. Ясно е, че ние имаме нашата гледна точка като отбори и като състезатели и като съпрузи и бащи. Това пътуване ще ни лиши от много време със семействата си. Мен лично, в личен план, ще ме лиши страшно много, защото аз последните месеци, по-скоро 2 месеца, така доста от времето със семейството ми отне национален отбор, за което не съжалявам, въпреки че жена ми тя е най-големия герой. Ще изгони най-скоро. Най-вероятно ще ме изгони, да, но тя е страхотен човек. Човека до мене, човека герой. Между другото, Кестен, обичам те. Просто... Това ще е първият червен картон, който би ти пукал за него. Да. Това е... Ако тя не е такъв... Според мен и последния. Червен картон не мисля, че нещо мога да... Там червен картон не трябва да получавам. Тя е изключително така ми влиза в положение. Много ме разбира. Вижда, че аз горе и обожавам това, което правя с мини футбола. Но аз също искам да бъда сериозен баща и мъж и искам да бъда със семейството си. Затова, например, не играх в неделя финала срещу отбора на Амиго в този турнир, за който споменахме преди малко, защото просто трябва да отделя време искам да отделя време за семейството си. Същевременно сега пътувайки тия 50 км в посока, в този трафик, който евентуално ще започва да се заражда, защото сезона идва, летния на морето, не сме доволни малко от организацията, но само това ще кажа. Не искам да влизаме в детайли. Надявам се да прекараме една страхотна седмица на Шампионска лига с мини футбол, с семействата, с приятелите, с всички контакти, които имаме там. Защото пак ще пътувам, сигурен съм, от влизането ми в хотела до фоайето, за което са 10 метра. Тия 10 метра най-вероятно ще ги пътувам час и половина, защото ще спра да говоря и ще ме спрат да говориме и с най-голямо удоволствие ще обърна внимание на всички и се надявам някой, който искам да си говоря с него, да ми обърне внимание. Ще виж най-вероятно много национали, което е следващата ни тема за националния отбор. Първо искам обаче да започнем от националния отбор, когато ти си играл. Когато взехте бронзовите медали в Кошице. Това искам да си поговорим първо за него. Какво беше за теб този бронзов медал? Разочарование? Не. Гордост? Това е тогава, когато се случва, ти не осъзнаваш. Хората сме просто явно така създадени, че когато ти се случва нещо толкова
хубаво или толкова лошо, ти в този момент още период от, да кажем, 2-3-5 дни, месец-два, нали, за всеки човек различно, не осъзнаваш много какво си направил или какво ти се е случило. Но към днешна дата вие може да видите и в момента какви чувства от щастие така предизвиква такъв въпрос към мене. Това е незабравимо, в смисъл. Нямам думи да го опиша. Само физиономията ми в момента предполагам, че отговаря на всички въпроси. Това е едно от най-хубавите неща, които са ми се случвали. В минимум футбола може би е най-хубавото, а в живота е със сигурност едно от най-хубавите. Кой беше така най-преломният момент в целия турнир? Митко каза, че след осмия финал се разбрал, че ще играете в световното също, но кой матч така беше Да. вау? Тогава трябваше да влезнем, да прескочим осмина финалната фаза. Точно така, да, за да влезем в осмицата на Европа, за да получим квота за световното. Това беше нещо, което между другото, когато го разбрахме, беше хубаво. Разбираш какво ще се случи другата година, но не го осъзнаваш реално. Впоследствие вече почваш да береш плодовете на това, което си направил. Дори и ментално, чисто психически, ти самия почваш да береш плодовете на това, което си направил преди, да кажем, месец-два. Преломният момент, не бих казал. Всички неща се получаваха. Тогава получавахме страхотни указания от треньорския щаб в лицето на Ники Михов и на Дани Несторов. Бяхме събрани повече момчета във възраст, която имаме изградени виждания за играта. Тежки, трудни характери, които всеки може и знае да си отстоява. Което в една битка срещу Унгария, която имахме преди седмица, ти трябва такъв тип хора, такъв тип стиковка, такъв тип заставане зад гърба на всеки един от играчите и от целия ни щаб там. Нещата просто се нареждаха. Бяхме събрани, така пак ще кажа, страхотни момчета, страхотни мъже. Тактическите указания, които имахме, бяха страхотни. Първия матч тръгнахме много силно. Аз отбелязах даже тогава гол, първия ми гол за националния отбор срещу отбора на Австрия. Първия ми матч. Да, чакайте, извинявайте малко. Извинявайте. Няма какво си това са много хубави неща. Това са страхотни неща. Може би забелязвате, аз и така и хората, които ме познават по-добре, аз съм доста патриотично настроен. Татуировките ми говорят доста, защото голяма част от тях са в тая тематика. И за това да... Използвам момента да кажа, че ние сме първите вратари, които разплакват Илянгинади. Ами, не ми е проблем да не вкарам гола, по-скоро предпочитам да подада, да, така че може би сте първите, които ме разплаквате. Просто като излезеш да защитаваш цветовете на България, мене просто идват ми други неща. Това, че аз защитавам моята територия, аз като излеза в най-далечната точка Расълхайма, нали, най-северното емирство в емирствата, там съседното на Дубай, за да е по-разпознаваемо. Аз защитавам всеки един сантиметър от картата на България. Там. Всеки един сантиметър от знамето. Защитавам всеки един от скамейката и всеки един от терена. Много ми е трудно да говоря за такива неща. Просто защото по-патриотично гледам, може би, на нещата, не знам. И съм изключително горд с това, което сме направили. Радвам се, че все още се говори за това нещо. Много хубав, страхотен период от моя живот, от моята фамилия и футболна кариера. Но специално за Кошице просто ни се получаваха нещата. Първият матч победа, втория матч победа, със страхотно звучено, между другото, с Денис Иванов и с Дени Костадинов, които са феноменални състезатели, няма защо да ги рекламирам даже. Тримата направихме едно звучено на Грузия и им вкарахме първия гол. С трите леви крака. Тук три. Дени по-скоро не мога да го прилича с кой крак е, защото той може да я вкара в скобата и с двата. Ама тогава с тия обувките ти ги връзва с тиксо ли или той други? Няма проблеми и Боз да беше излезнал. Да. За него, да, знаеме всички какъв футболист е. Получи ни се просто страхотно. Те ми използваха. Аз имах съвсем малка роля. Тя е огромна ролята, но беше
не толкова талантливата, по-скоро типично в мой стил да направя блока за заученото. Беше. Тогава това се получи. Победихме и отбора на Грузия. След това отбора на Черна гора бяхме се класирали в следващата фаза. Ентусиазма в тия моменти, ето момчетата от сегашния национален отбор също могат да ме разберат напълно, защото след мача с обрата с Португалия, след мача срещу чехите, в момента настръхвам, те ще ме разберат перфектно, ако говорим и за нещо актуално в момента. Излезнахме с отбора на Черна гора, който ни победи, между другото и на техен вкарах гол, типично пак в мой стил. Така с единоборство и силен удар. Но тя по никакъв начин не ни сломи, защото нас вече вълната ни беше грабнала. Нямаше, може би, сила, която да ни отбор, който да ни спре. Срещахме отбора на Франция. По-скоро отбора на Италия. Аз ги завъртях. След това очудващо трябваше да играем с отбора на Франция. Победиха отбора на Украина, който беше много така стойностен, както и тази година, между другото, на това европейско. Просто ни се получаваха нещата. Пак ще се върна на тактическите указания от тренерите, защото във всеки един мач, но особено срещу румънците, с които играхме на полуфинала, тактическите указания от треньорите просто ни доведоха до 0-0, до един хубав резултат. Дуспите са рулетка. И вече дуспите на всички ни е ясно. За жалост, може би за мен към тази дата, тогава, 22 година, може би най-добрият дуспаджия за мен на мини футбола я изпусна. За жалост. За жалост, аз имам роля там тогава в избора на състезателите, които да изпълняват дуспите. Тогава аз така доста настоявах той да изпълнява тази дуспа. Там по стечение на обстоятелствата. За жалост, пък в крайна сметка сега се обвинявам и до ден днешен, че той я изпусна. Но това по никакъв начин не го обвинявам. Естествено, просто тогава приказката не свърши. Ние продължавахме да сме на гребена на вълната, въпреки че изключително разоръчено, че на ми беше първи форум, на повечето и беше втори, трети и така нататък. Не можахме да стигнем финала. Това ще да е още по-страхотно постижение за нас, като мини футболна страна. И Пък на мача трето място прегазихме Казахстан. Това щях да кажа точно. Прегазихме Казахстан. Казахстан всички виждаме какъв футбол играят. Знаем колко добре развит футзал имат. Така че буквално прегазихме отбора на Казахстан. Просто всичко ни се получаваше. И за мен това е в мини футбола може би е... Не е може би. Така хубавия спомен, най-страхотното постижение, може би, което сме направили. Добре, да минем към другата тема в националния отбор. Как така ти стана от играч треньор? Тук пак аз в живота си, това, което ще се върна на един от първите въпроси за това кой е Илиян Генадиев, те всички тия неща те изграждат по някакъв начин. Ето аз пак ще кажа огромно благодаря на хората, които конкретно за твой въпрос са разговаряли, естествено, са обсъждали, гледали са варианти, имали са и други варианти от отбора, аз доколкото разбирам, които ако бяха приели тяхното предложение, съм сигурен, че ще се справят също много добре, не че аз съм се справя много добре, ще се справят много добре те със сигурност, сигурно и по-добре от мене, но ми се обадиха тогава господин Илия Козарев, който също дава много, всички знаем колко много дава. Ето, огромно благодаря на него, не само за това, което дава за нас, а и се опитва да прави в мини футбола, в националния отбор, изобщо с неговия отбор на Райкомерс. Боби Александров също, който се опитва постоянно да работи в полза на това да българския мини футбол да се развива. Получих обаждането и ми казаха, че според тях от всички хора, с които са разговаряли и са обсъждали, аз съм бил точният човек, точно заради, ето ще се върна, преди малко ви го загатнах, за непримиримия ми дух, за нещата, които чисто ментално мога да дам. Тактически със сигурност има какво да уча, така че да мога и да го предам на футболистите, които стоят пред мене, за да могат да го изпълнят те по най-добрия начин. Аз в момента, щом вече толкова години е национален селекционер Ники Михов, най-вероятно в такъв случай, това е само говори за себе си, най-вероятно аз в момента черпя и бера плодовете на това как трябва да ръководиш един отбор и ментално, и тактически. Опитвам се да уча и да попивам всичко, което чувам, което съм чувал и като състезател, и сега като помощник, за да мога един ден да имам такива знания, че да мога PVG да го изкарам до върха на българския мини футбол, а защо не и националния отбор.
Добре, сега като бяхте в Братислава, примерно в някакъв момент имаш ли така един момент, в който да отидеш до колата и си вземеш тумашките да влезеш да играеш? Риска ли ти се? Ами, те вече няколко човека ми казаха, че аз е трябвало да бъда в някои от мачовете на терена, за да могат нали, или ни трябват хора като мене на терена, играчи, състезатели като мене на терена, така че тези техни изречения, които също смятам, че мога да се гордея с тях, мои приятели, така и момчета, с които играеме постоянно, да ми кажа, че аз, нали, хора като моя стил на игра, моят типаж, е трябвало да бъда вътре. Само това отговаря на въпроса ти, дали аз пък самия, дали съм искал да съм вътре и да направя това, в което съм най-добър, защото аз това се опитвам и на тях сега да им обясна. Това е и всички, може би, всички, аз не съм никой да дам акъл на който и да било, но според мен това е много важно. Като имаме една група, както с националния отбор, ако говорим за националния отбор, с 17 човека, със сигурност 17 човека са страхотни момчета и футболисти. Обаче, някои са по-добри в едно, някои в друго. Са най-добри в другото. Спрямо тия 17. Съответно, затова има и различни позиции на терена. Ти си добър като пивот, аз съм добър като защитник. Ти си добър като вратар, аз съм добър като халф. Ти можеш да раздаваш топката, аз мога да отнемам топката. И ето това е много важно, което се опитвам да им обясна, да използваме силните качества на всеки един от състезателите. Да не се опитваш да правиш нещо, да надскочиш себе си, защото най-вероятно има поне две момчета от твой отбор, които ще го направят по-добре го стои това на теха. Ти прави това, което си най-добър, за да се получи. Ако всички го правят, реално, ще се получи най-добрата стиковка между вас и съответно най-вероятно ще стигнете до победата. За националния отбор да, имаме такива момчета, които са страхотни футболисти и момчета, мой тип играчи, но в европейския, в световния мини футбол се играе доста твърд футбол. Ние тук в България смятам, че играеме малко по-мекичко. Нали? Сега ще кажат, да, ти защото си рагач и затова искаш всички да играеме като тебе, селяк такъв. Сигурно имат право и те, но за жалост в мача с унгарците се видя. Момчетата са наясно, че ние сме по-техничният отбор от тях. Ние сме по-талантливия като единици и като отбор от тях, но съответно тактически ние се опитахме да подготвим отбора нали, по най-добрия начин. Старши треньора им каза, според мен, най-точните указания за тази среща. Съответно в Унгария се работи на доста високо ниво, отборът е доста опитен, отборът е наясно какво може. Ето това ще се върна преди малко. Те са наясно, че ние сме по-тактически, разучиха ни, знаеха какво ще правим, къде ще ги биеме, колко високо ще ги биеме и как ще се защитаваме. Съответно ни биха с няколко заучени. Вратари много извади. Окей. Въпросът е, ключови моменти. Иначе може да е различен. Повярвай ми, много ми всички ще да е различен. Ти представяш си първият ми голям турнир, в който аз съм помощник в националния отбор и ние стигнем да кажем. Дори следващия кръг да бяхте стигнали. Да, просто следващия кръг. Мисля, това е нещо, което най-малкото щяхме да изравниме нашето постижение от 22 година. Щях да съм като състезател. Защо не и да надградиме? Да, въпреки че там щяхме да срещнем Корея отбор на Украйна, но ние също има какво да им дадеме, както и да е. Първият ми голям форум като футболист полуфинал. Първият ми голям форум като помощник треньор, вече като човек, който се опитва да предава някакви знания на по-младите. Полуфинал. Представете ли си аз дали исках да се развия по друг начин матча? За жалост малко имал шанс, но въпросът е, че трябва малко по-твърда игра, малко така приеми чисто футболни, по-скоро чисто мини футболни и футзални, за да се стигне до победата. В България малко отстъпваме, чисто на клубно ниво, малко отстъпваме в това отношение. Но мисля, че вървиме в правилната посока, понеже ще си позволя да си задам сам въпрос. Питахте някои от момчетата, от по-опитните особено, нали, какво е мнението изобщо за развитието на мини-футбола, така в общи линии да го кажа. Според мен ние вървим в страхотна посока и страхотни постижения, постигаме и на клубно и на национално ниво. Така че ако още малко натиснем в развитието си и обърнем внимание на малко повече детайли и малко повече почнем да играем хард, за съдиите също да се работи. Аз не съм точен пример, който трябва да дава акъл, защото със сигурност отношението ми към съдиите не е най-правилното и аз го осъзнавам, въпреки че ми е много трудно, може би заради характера ми да го така, вече поуспявам с годинките да го намаля, но
Би ли станал съдия? За да пробваш един мач да видиш как е от друга страна. Много пъти се стояла да свириш, ти съм имал, нали, Да, това е. какво свириш той? Той ми казва, ти да свириш. Много пъти съм замислил, нали, да не пробваме така, просто да пробвам да видя. Със сигурност не е лесно. Нали, аз съм наясно. Лошото е, че те всеки път ми казват, ти не ме учи как да свира. Аз малко обърнах темата, но да си кажа, това ми е много болна тема на мене. Не ми обяснява аз как да свира, защото аз не ти обяснявам ти как да играеш. Да, така е. Не ми обясняваш как да игра, но моята игра не влияе на твоето съдийство. А твоето съдийство влияе на моята игра. На моята загуба или на моята победа. Така че това е тежка тема, но определено мини футбол върви в България, върви в правилната посока. Трябва да обърнем внимание на някои детайли, чисто тактически. И мисля, че... За разлика от другия ни спорт, който трябва да го практикуваме, където той върви... Той върви страхотно. Но по-добре не искам да отваряме тази тема, защото трябва да го върви добре. Говорим за хуй неща, дай да намесваме футзала. А така като кажеш, че мини футбол върви нагоре, реално мини футбол подценяван спорт ли е в България? Подценяване, но не от хората, които го практикуваме и които се занимаваме с него. Факт. А от хората, от които зависи това да бъде развит в правилната посока. Защото, знаете, много хора, които сигурно при вас са го казвали, в огромните, добре развитите, не огромни, ами добре развитите футболно страни, много често на 6, 7, 8 годишните им се дава футзална топка, им се дава малък терен, дори с отскачаща топка, футболна, на малък терен, на малки вратички, за да могат да имат повече досег до топката. Това ще развие и големия футбол, но подценяване дори не мога да си обясня поради каква причина, при положение, че когато нещо върви добре, без огромна подкрепа и финансова помощ, никаква, щом върви добре, щом толкова хора го практикуват и той върви добре, има конкуренция. Тази конкуренция дава възможност да се развиваме. И ти ако налееш малко някакви средства, пари за бази, аз не говоря само за пари, чисто финансово възнаграждение, говоря за развиване на бази, школи, ето треньори, ние сега изкарахме лиценз за треньорството в национален отбор, между другото от нова година, не знам това дали изобщо го знаете. Да, от тази година за големите форуми изискват да бъдем лицензирани треньорите, тези, които имаме право да седиме на скамейката, да бъдем лицензирани. Взехме лиценз Б за мини футбол, което е иновация, между другото. Имаше награждаване преди турнира сега, преди Европейското първенство, с дипломи. Може, между другото, да я донеса, да я рекламираме, между другото, защото е хубаво нещо. Мога да ми пратиш снимка. Да, ще ви пратя. Това е нещо страхотно, което се направи в... сега се, може би ще ни дойде времето и в България, но сега се направи в световен мащаб. Към 60 човека сме в цял свят. Ако това се инвестира и в това нещо тук, има хора, които могат да дадат много знания на младите, съответно ще вървим още повече нагоре. Но това са такива неща, които ние, които се занимаваме, си мечтаем повече за тях. За жалост, най-вероятно или няма, или ще се случи много късно. Добре, ти вече като една част от, бих могъл да го кажа, хората, които изграждат мини футбол като по-добро нещо. Смяташ ли, че има достатъчно уважение към хората, които градят спорта? Не само организатори, към треньори, към помощни треньори, към методисти, към Милко, примерно. Значи, имайте предвид, че... Да, Милко. Да, длъжност Милко, да, момчето се старае много. Ние бяхме стаичка с него. Изобщо хората не че не го уважават, а просто те не виждат всъщност колко усилия полагат хора като Милко, хора като Петко от Монтана, да не изпусна някой във всеки град. Илян от DXC. Всъщност трябва да започнем с него, с Илян Александров. Хора, които се занимават с всички организации мини-футболни. Обикновеният човек, даже и обикновеният състезател, не вижда всъщност колко работа вършат тия хора. И е много лесно да даваш акъл, когато не се занимаваш ти с това нещо. Защото това е като малко като в политиката. Ти си опозиция, почваш да ги солиш, ама като те сложат тебе на това място, нещо тук май не мога ни се получи. Аз също ги упреквам за много неща, но съм същевременно и наясно, че имаш 16 отбора в първа лига, които имат по 10 състезателя, те имаме по повече. Това са 160 човека. Има 320 различни мнения за нещата как трябва да се случват в първа лига. Сигурен съм. Така че
хората, които се занимават, по-скоро ние трябва да ги подкрепяме и да им помагаме с всичко, което можем, за да може и на нас съответно да ни е изгодно, защото упрекваме ги за всеки един детайл, но не е лесно и да управляваш толкова много отбори, толкова много хора, толкова много фирми, толкова много реклами, толкова много отразявания. Ето, вие се занимавате с това, което между другото да ви поздравя и вас. Така го вмятам малко, по-скоро трябваше по-сериозно внимание да му отделим. Ето, това е нещо ново, което върви само единствено в правилната посока, според мен, за минифутбол и за развитието му и за това да привлече хора, които да помагат. Хора, говоря от БФС, хора от политиката, хора с финансови възможности, въпреки че има много хора, които финансово помагат, но те са по-скоро по-микро свързани с отборите си, не толкова глобално, а ако държавата се намеси, ще се развиваме много и тия неща, които постигаме, ще бъдат още по-високи. По-скоро трябва да ги подкрепяме тия хора, които правят неща като вас. Поздрави за това, което правите вие вече от година, грубо. Да, година малко. Да, години малко, да. Това са неща, които, ето това, време, което в момента отделяте, ето елементарно ще го кажа, за да е актуално да е в момента и да ме разберат. Почти месец ме нямаше покрай национален отбор, аз в момента съм, вместо да съм на площадката с децата ми и с жена ми, аз съм тук, защото обожавам това нещо и уважавам това, което вие правите и се стараете да правите и гостите ви, които идват, говорят тези неща, които преживяват, аз съм сигурен, че са само хубави неща. Има и лоши, естествено, като контузиите за жалост и така нататък, но ето аз отделям в момента от времето си, за да се опитам и аз по някакъв начин да дам на някаква информация на по-младите, да им остане нещо в главите, благодарение на вашата платформа, за да развиваме нашия любим спорт. И това време, което ето вие и аз сега отделяме, го отделят хора като Милко, като Илиян Александров, в пъти повече. Това им е начин на живот, това им е професия. Просто ние, обикновения футболист, мини-футболист или футзалист, не си дава сметка колко работа. И затова трябва повече уважение да имаме към тия хора. Знам, че и на мен лично не ми харесват много неща, но е много трудно да управляваш хора, отбори, всеки с претенциите си и така нататък. В аматьорски спорт. В аматьорски спорт. Да, за жалост аматьорски спорт. Точно. По-професионалния футбол много лесно звучи, да. Там е даже и по-скъпо. Там е по-скъпо. Там е по-скъпо това удоволствие, наречено футзал. Но пак да не навлизаме в тази тъжна тема. Да, нека футзал да не си говорим. И просто ни е подготвил много интересен, аз много искам да чуя твой отговор. Или конкретно за мен и го задавате За тебе, подобен на... Не, той ще го зададе, иска да... Интересно е какво ще кажеш. Ако утре станеш президент на българския мини-футбол, да кажем, приеме, че има такава организация. Имам отговор. Преди да се Добре, чух въпроса. давай, какво, Не, доизкажи какво се. би променил? Това е въпросът ми. Така. Хипотетично. Аз съм президент на българския мини-футбол. Да. Закриваш го. И почваме яко футзал. Така. И до там ще стигна, ще се опитам да помогна, ако съм президент на мини-футбола. Ще се опитам да помогна сигурно си на футзал. Ходил съм да гледам на живо футзал, истински футзал. Но като казвам истински, съм гледал отбора на Казахстан, където са само бразилци, отбора на Италия, отбора на Сърбия, които са на страхотно ниво, отбора на Испания, които някакво ги рекламирам. Гледал съм отбори клубни на изключително високо ниво. Това е спорт, който на мен лично ми е много труден. Аз на тази възраст ми е много трудно да го науча и вече и физиката, нали, чисто тялото ми не позволява, но и там бих помогнал, но да се върна на въпроса ти. Ако аз съм президент, първо назначавам един от хората, защото преди малко ме питахте кой е изиграл най-голяма роля, но огромна хиляди пъти огромна роля в живота ми изиграл брат ми. Та първият човек, който е назначен в управата на българския мини-футбол е брат ми. С който се явяваме в почти всички министерства и ви гарантирам, че за нещата, за които ще отидем, да искаме, например, отиваме в БФС, да им кажем, че искаме финансиране, или ако е Министерството на спорта, отиваме и им казваме, че искаме финансиране, искаме да направим този спорт професионален и отидеме с 5 точки, 5 искания, ще излезем оттам с огромно да за 5 искания, плюс още 5, които брат ми е включил, които да са в полза в развитието на мини-футбола. Просто защото брат ми е сигурно е най-уникалният човек, който аз познавам след, за жалост, вече баща ми, който го няма, и майка ми, и моята съпруга, за която преди малко казах, герой. Това е човек, който като се захване с нещо, гарантирам ви, че няма сила, която да го спре да не се случи. И да не се случи по най-изгодния начин за него, нали, за това, което защитава той в момента. И в полза на това, с което се занимаваш. В случая ме питаш за мини-футбол, това е първият човек, който назначавам на тази длъжност. Гарантирам ви, че с него в щаба, гарантирам ви, защото той го е правил на няколко места вече, в различни компании, фирми и така нататък, и в личен план.
нещата ще тръгнат на добре и ще има пари за изграждане на бази и за всички тия неща, с които си говорихме, за изграждане на школа, нали, по-скоро за основаване на школа за треньори, за които да дават съответно път на младите, за да стигаме и до, развивайки футзал и мини-футбол, да стигаме и до развиване на големия футбол. Не, имаш нашата благословия, действайте. Аз съм все още активен състезател. Когато прецениш? Помощник в националния отбор, има време за Има време, да. Така като казваш помощник в националния отбор, има ли някаква такава история, дали когато си бил помощник треньор или когато си бил играч от съблеканията на националния отбор, което искаш така да ни разкажеш и можеш, разбира се. Аз мога да ви разкажа всичко. Стаечка в Кощи, с кой беше? С Димитър Александров Меси, Яко. което е един от най-феноменалните футболисти, мини-футболисти играли в България и същевременно един от най-скромните хора, които аз познавам. Факт. В мини-футбола. Страхотен човек. Поздрави за него. Той с него бяхме в стаичка. Огромна част бяхме с Денис Иванов и с Дени Костадинов в стаичка, защото или дали те при нас или ние при тях. Беше, но това са нормални неща. Иначе от съблекалнята някоя по-интересна история, по-скоро извън съблекалнята. В общите преживявания имаме, но в съблекалнята мога да отбележа няколко момента. Особено след класирането ни за елиминационната фаза, особено след преминаването на първата, на втората. В съблекалнята имаше едни видеа, клипчета, сигурно сте ги виждали, които се случваха там. Те са достояние, тогава бяха и все още са достояние за всички ни в интернет, но да си бил вътре в съблекалната и ти да си един от тия, където подскачат. И от автобус имахте едно клип също. Да, ние на световното следващата година имахме страхотни клипчета там, но с победите, нали, то винаги е така, с победите много бързо се прави колектива. Ние бяхме там буквално един юмрук, защото сега младите ще им размахам пръст. Постоянно им говоря за юмрука, който не мога аз да излезна с още 5 човека на терен и да ги бия другите. Всички трябва да сме заедно, за да победиме. Нали така? Дали вратара ще направи спасяване като на унгарците, дали техният нападател или най-големия копач ще вкара, всички са в кюпа, така че тогава бяхме един юмрук в този национален отбор горе-долу в тази селекция. И просто ни се получаваха всички неща на терена, а като ти се получават всички неща на терена за това, което сте събрани, вече отношенията ни, личните ни отношения, ето и днес, между другото, поздрави за Мирослав Кайряков, отбора на КЦМ. Днеска имах 2 разговора, може би на общо час и половина си говорихме с Мирослав, който той е от друг град. Мини-футбол ни е запознал, мога да нарека приятел и са много такива като него, но никой не искам да обвинявам, т.е. обиждам или подценявам. Просто да, тия в съблекалната, специално тия моменти са... Мога да разкажа много, между другото, преди малко го споменах. Има страхотни момчета, мъже, ситуации, които са изключително смешни и това са спомени, които никой не може да ти открадне и никой не може да ти така нали, да ти разкаже, да преживееш. Просто не си ли бил ти там, няма как. Вие, сигурен съм, че вие имате такива, всеки сигурно човек си има такива. С всички почти имало весели истории. Кой беше душата на компанията в Кошице? Дени, Наско? Не. Те са огромна част от душата на цялата компания, но мисля, че медала там го взима, златния медал го взима Спас Милошев, който е един страхотен за футболист. Да. Аз даже се чувствам малък да говоря за неговите футболни качества. Един страхотен човек, приятел, пич, уникален. А сега, Братислав, коя беше душата на компанията? Или ти вече, като си треньорите, отлъчват те малко? Не, напротив, не ме отлъчват. Аз им казах и на учетата, мога да съм им помощник, може да съм им треньор в ролята си на помощник там, но аз им казах, че и на един от разборите, те могат, предполагам, да потвърдят, че те за мен предимно са приятели. И в никакъв случай не са се опитвали да ме отлъчват, въпреки че го има, нормално е. Аз също някой път, като ги видя, че си се поотделят или се застават, аз също гледам в другата посока да тръгна, за да не им преча, защото има неща, които със сигурност не искат аз да чуя, което няма абсолютно нищо лошо, е най-нормалното нещо на света и е супер яко, че го има, защото щом те го имат, ще го имат и на терена. Така че това е хубаво. Аз влизах
поставите им те по 6, 8, 10 човека вътре, почват да си говорят с мене супер свободно. Аз също. Аз пак ви казвам, Тоест ти си душата на компанията? Не. Okay. Просто той ме попита дали ме приемат или ме отлъчват. Не, напротив. Да. Страхотен колектив беше. Мисля, че всички са страхотни, всички постоянно влизаха в шегите и пускаха и така нататък. Мисля, че Солетата, Кристиян Иванов, да, беше може би така... Изместила Илия. Илия и той имаше огромна роля, особено вече след отпадането ни и на прибирането ни. Но Солетата беше... Предполагам, че ми позволява да му викам Солетата в такъв ефир, нали, който ще се види от доста хора. Но просто е по-разпознаваем така. Той мисля, че той взима златния медал тази година в Братислава, където бяхме. Въпреки, че пак казвам, всички са страхотни момчета и изключително възпитани, с изключително чувство за хумор, както да базикат, така и да приемат базици, така че... Но мисля, че златния медал е там, да. Бързи въпроси малко. Добре. Е? Най-добрият играч, с когото си играл? Те са изключително много, но аз ще кажа един. Ще кажа, с който аз съм се разбирал на терена най-много ли. Не, много са. Ще почна, аз казах вече за Димитър Манасиев. Ще мина през Ангел Янков от отбора на Саяна, който е една огромна, цяла ли отбора на Саяна, но Ангел е основна роля за мен като развитие в мини-футбола. Ще трябва да кажеш ние, че предположим, че казваш Перник. Не, дейте. Спас Мишев, който ето... Не, ще обида някой. Най-добрия, не знам, ще кажа... Да, може би ще кажа Манасиев, защото с него сме от деца заедно и ние просто сме... Да. Най-подцененият играч в България? Подценения? Да. Не мисля, че има подценени. Трябва да кажа един ли пак? Да, аз мисля, че има доста. Ти, които стават под радара сега. Не, той има много футболисти, които са страхотни, ама не получават някакво развитие, не успяват да влезат в отбора, който трябва да влезнат, за да им се доразвият. Не знам. Ще кажем Деян Йотов и ще продължим с... Не казвай Деян Йотов, само това не казвай. Не знам, наистина ще... Много са, те са изключително талантливи всички. Не им е даде, може би, шанс или не са попаднали в отбора. Той това е много важно. Стиковката ти с... Защото, да знам, не мога да кажа подценяван. Добре. Много са, защото са много талантливи, много състезатели. Не може всички да са в национален отбор или всички да са в най-добрите отбори. Окей, сменя въпроса. Кой е приятната изненада в Братислава? Индивидуално ли? Да. Пак са няколко. Един, който ти е правил най-така добро впечатление. Милко. Милко със сигурност неговата работа, но от състезателите може би Солетата. Като играч го харесвам, разбрахте какви хора харесвам, какви състезатели, но просто от призмата на това, че е дебютант, от призмата на това, че е малко по-сърд характер и може това да му изиграе лоша роля, напротив, то му помогна. От призмата на това, че на мини-футбола ясно, че имат указания в техния клубен отбор, в неговите отбори, които е състезавал, но със сигурност това, което се е сблъскал сега в националния отбор, е доста на по-професионално ниво и мислех, че ще го стресне или ще го обърка на терена, защото всички, които го играеме и тези, които го играят на по-високо ниво, знаят, че секунда забавяне или колебания в тебе дали да биеш високо човека или да отстъпиш или някаква елементарна ситуация могат да позволят на противника ти да отбележи това да ти приключи не матча, а турнира. От призмата на всички тия неща, мисля, че той се справи много добре. Не искам да подценявам никой, защото имахме още дебютанти, които се справиха също много добре, но мисля, че той беше така приятната изненада. Изигра страхотно, отбеляза страхотен гол, между другото, типично и в мой, и в негов явно стил. Така че може би той да. Един млад играч, който трябва да следим. Солета не е млад играч. Солета не е млад играч, въпреки че е дебютант за национален отбор. Беше. Пак са много момчета. Един. Може да кажеш Виктор Найденов. Ще кажа Виктор Найденов от нашия, това тръгна да казвам, от нашия отбор ще кажа. Мисля, че ако му се получават нещата в личен план, пожелавам му го с най-голямо, така, с най-отворено сърце и добри пожелания. Спокойствието на това в личен план да му се получават нещата, ще му дава спокойствие и повече време за отделяне на мини-футбол и съответно за развитието му.
Надявам се да остане в нашия отбор, защото той е страхотно момче, като характер, като човек. Изключително възпитан, еродиран за крехките си години. Надявам се той да е бъдещия така доста сериозен водещ футболист в българския мини футбол. Но това си зависи и от него. Както и от нас, но и от него. Кой е най-големият проблем в мини футбол в България? Съдиите. Съдиите са проблем, защото ето както говоря за развитие на треньори, за да се развиваме тактически, защото талант, колкото искаш в България, футболен и не само футболен. Ако имаме по-професионален подход от държавата, от всички, които се занимаваме с това нещо към нашия спорт, ще развиваме и съдийството. Ще взимаме лектори, ще взимаме хора, които да обучават и от чужбина и така нататък. Не неща, които ние няма да ги измисляме. Просто трябва да ги откраднем. То не е... Просто трябва финансиране. Трябва помощ от държава, но това са неща, които са банални и за жалост аз обожавам баналните неща, защото са истините. Преминаваме към финалните въпроси. Какво иска да постигне още Илян Генадиев в мини футбола? Имам 2 лиги Българии. Искам да спечелиме първа лига, което знам, че в момента всички се смеят. Ако направиш трансфер реално и отидеш в някакъв отбор, ще ли можеш? Да, но не. Искам, окей, добре. Хубав така, нали, допълване на моя отговор, но искам да спечеля първа лига с отбора на PVG. С хората, с които сме израснали, с които се развиваме и сме се и развивали. Или пък Шампионска лига. Шампионска лига ветерани. Или пък не. Момчета, не ме пенсионерите, моля ви. Или пък Лига България, която свърши този уикенд. Да, може би нещо, което като състезател искам да постигна някои от тия неща. Пък за националния отбор то е ясно всичко да спечелим с националния отбор. Всичко, каквото може да се спечели, да се спечели. Да започнем с Лига на нациите, защото обичам нещата да върват постепенно, защото според мен не е хубаво да прескачаш стъпки в развитието си, независимо за какво говорим. Ако директно спечелиш световно без да си взел европейско и Лига на няма не, не, аз съм, ще се радвам. Малко, да. Ще изкефиме много в България, да знаеш. Да, мисля, че и аз ще изкефа, да. Но аз не обичам и това. Много от моите приятели са отборници, играем срещу някои от сериозните отбори. И аз им казвам, момчета, нали, дайте сега да се постараем, да се опитаме, нали, малко така. Всички знаят, че при мен страх е, нали, сложна дума за футбол специално, но гледам с уважение към противника си. А много мои приятели с отборници казват, ти излизаме и ги биеме. Така че аз не обичам да казвам, сега, като помощник треньор ще спечелим следващото европейско, т.е. следващото световно другата година. Не обичам такива приказки. Не. Стъпка по стъпка, ако можем да ги направим нещата, така ще е още по-сладко, защото ще знаеш целият път. Аз имам един въпрос, който си го паза от началото на подкаста и сега да го задам. Малко да разчупиме. Хипотетично отново играете Шампионска лига ветерани, PVG, или играете турнир за ветерани. Мариан на врата или напред? Това е от сегашната му позиция в Димитроградски легион в Лига България. Мариан... Само ще кажа, че ни мачо в Велико Търново с футзала. Аз пазих, той си бордираше напред. Да, знам. Гледах там, тогава имахте проблеми. Тогава. Си го гледал. И за жалост някои неща така не са независими. Ние страдаме и в PVG, това, което се случи тогава с вас. Както и де. Мариан, той е по-голям от мене. Зависи от селекцията ни, но играеме ветерани, по-скоро ще е на вратата. Защото ако имаме друг ветеран, Мариан ще го сложа на треньорския пост на вратарите. Защото може да даде много на по-младите. Нали, в този случай няма да е по-млад от него най-вероятно, но може да даде много от знанията си. Потвърждавам. Какъв съвет би дал на едно младо момче, което мечтае да влезе в националния отбор на България по мини футбол? Пак ще се върна. Антуан, въпреки, че да. Знаете как игра футбол, мини футбол, но и много обичам да давам акъл по време на игра, но по принцип не знам, че не съм в позиция. Нали, знам колко не знам. Това е много хубава приказка, която примерно казах, че обичам баналните неща. Те са банални, но точно те са самата истина. Не мога да давам аз съвети. Бих
Да я знам. Бих го помолил да го прави с огромна любов и отдаденост, която за жалост Това не се купува. не се купува. Да? Трябва да го имаш. Трябва и да попаднеш, може би, при правилните хора, за да изпиташ тия емоции, които съм изпитвал, примерно аз. И те са ме стимулирали и продължават да ме стимулират и предполагам, че ще продължат да ме стимулират. По-скоро ето аз съм, примерно, жив пример, да бъдеш отдаден. Защото със сигурност аз не съм от най-големите таланти, чисто футболно, 100% даже, не най-вероятно не съм, а 100% не съм. Не съм и толкова надарен с техника, която имат доста състезатели в България, но съм доста отдаден и може би това ми е помага. И с това въпрос е непримирим дух. И сърцата игра, което използвам думите на господин Козарев, да бъдеш отдаден. Просто така моля ги да бъдат отдадени, за да се развиват те, да развиват собствените си отбори и съответно да развиваме националния ни отбор. Добре, като за финал, кой би искал да чуеш в нашия подкаст? Кой да седне там на столчето? Честно казано, го задавате мисля, че почти всички това въпрос. На всички, да. И бях подготвен за него. В смисъл, опитах се да се подготвя за него, за този въпрос. И не можах и продължавам да не мога. Освен Евгений Михов, разбира се. За Евгений Михов вече разбрахме, че цялата селекция на Вилмарк ще Илян тук. Александров няма нужда да го казва, защото не става. Не се опитваме. Така ли? Да. Това ще да ви попитам, между другото. Не става, добре. Той не ме харесва и затова не иска. Не, той по-скоро знае колко много неща може да каже и да, негова си работа, да не влизам в някаква роля. Не, той си ми каза, не те харесвам, затова няма да дойде. Ага. Не знам, някой от... Ако кажа пак Димитър Манасиев, ще прекаля Ангел Янков. Да, защо не? Ето, този... Перника. Перника има още хляб да изяде. Той вече се пуска и по леви, предполагам, знаете... Той играе в моят отбор по леви, да. Да, то е страхотия положението там, както и да е. Много добре спира с корем. Той е от огромните таланти, които не можа да се доразвие, между другото, в минифутбола. Така му се стекаха и обстоятелства, и физически, и така. Ето, той беше един страхотен и продължава да е добър вратар, но просто вече и живота го завъртя, килограмите ги качи. Но в началото беше феноменално с него да се играе. Аз съм играл доста години с него на доста големи форуми, доста купи сме спечели с него. Страхотно. Но ще кажа Ангел Янков, защото той е много голямо додняло. Които го познават, знаят, че ги държи по 2 часа на телефона. Не мога му затвориш устата, ако искате да си напълните 2-3 предавания. Това вие двамата, като си говорите... Аз тогава не мога да взема думата. Да, разбирам. Значи разберете. Разбирам. Освен ти благодаря. Това, което ни предоставя наистина уникални истории. Пожелаваме ти да постанеш още дълго време здрав, да забавиш ветераните за сега. Много успех в националния отбор. Да станете шампион на първа лига с PUG. Благодаря. Супер. Много благодаря за всичко. Да не остане чудо, наистина. Или ела в DXC и помогни на... Или поне, нека започнем преди първа лига с PUG. Една победа. Още утре ти я пожелавам. Благодаря за това, което казах при малко, да почнем с тази посока. Да, аз също искам да ви благодаря, момчета, и за пожеланията сега, и изобщо за не само за поканата, за интереса, който проявихте към мене, защото за мен също това е много така, ето, пак ще се разчувствам. Да ме поканите тук, да говоря за мини-футбол е нещо много важно за мене, както вече всички ще разберат. Благодаря ви изобщо, аз го казах и в разговора, поздравявам ви ето по-официално така на края на нашия разговор изобщо за нещата, които правите, освен че се стараете да се състезатели, организатори и така нататък, но за такъв тип предаване мисля, че сте единствени. Факт. Имат колеги, които се опитват, но... Да, но е страхотно нещо, ви поздравявам, и е модерно, и се гледа, и последно време се наблюдава страхотна млада вълна, която влиза в мини-футбола и футзала, особено за мини-футбола. Това за тях е нещо модерно, нещо, което е съвременно за тях и ще разберат и е лесно достъпно, което ще развие нашия любим спорт, за което ето ви благодаря. Огромно благодаря. И наистина част от тази душа, където носиш себе си, начинът, по който се изказваш за България и така нататък, да стигне до всички хора, които защитават националната футболка, без значение от такъв спорт. Просто адмирация. Всеки да го изпита, наистина. Да, благодаря ви, момчета. Благодаря на вас, че гледахте. Очаквайте ни следващата седмица отново. Харесайте, абонирайте се и до скоро. Чао!